Аз исках да бъда поет и писател. Вие оставате след часовете да пишете стихове. Властна, все едно фашист. С ученичките получиха гърди. И аз разбрах, че единствения начин, защото аз не съм човек, който така да е грубяни, да ги цомбине, защото имаш и това такава много тогава. Вместо цомбене. Стихове, за да може да им направиш впечатление, за да не си гробяни, защото ти си по-умния. Смисъл, крайка, ти си човек с очилата. Те ти с поезията и с очилата не можеха да бъдат тогава като ние, които бяха тарикати. Да. И сега така. Аз пиших за всички хубави момичета в класа, отделни любовни стихотворения, пък който вържа. Да, вържа ли някак? Не, вържа, чака от гъкла клас една друга. Да, ама като порасна става поезия, бая поеба, няма да се оплакваш. Да, трябва да говоря, защото не съм достатъчно красив. А красивите и богатите могат и да не говорят.